представя тренировката за гърди и гръб, която е втори ден от студентска тренировка за обед. Тренировката работи много добре, отличен опит мога да ви кажа, при възрастни трениращи, понеже по никакъв начин не напада ставите, защото тръгваме с по-ниска тежест. И ако забравите за егото си, мускулите ще се напомпят много добре, ще се напълнят с кръв и тренировката ще бъде успешна. От тренировка много важно е да загреем мускулите. За първото упражнение вдигане от лек трябва да загреем задължително ротаторните групи на работа. Ротаторните групи са мускулчите, които свързват гръдния мускул с рамения, много лесно се преразтягат. Когато станете по-силни и делат големите тежести, може да контузите ротаторните групи, ако не сте ги загрели правилно. Сега ще покажем как става това. Скрипеца, пащане на под нивото на гърдите, със съвсем лека тежест. Тренираме се 10-12. Тежестта не трябва да е голяма, като си с голям тежест. Първото упражнение за днес е вдигане от хоризонтален лек за гърди на лежанката. Почивката е задължително за 90 секунди между сериите. Много е важно да се спазва правилната почивка за изпълнението, опитаме да си направим 10 повторения. Тежестта през всичките серии е една и съща, 60% от това максимално повторение. Второто упражнение в днешната тренировка е гребане щанга и дораване на клон за гърба. Днешната програма има предвидени по едно спомагателно упражнение, съответно за гърди и гръб. За гърди и гръб флайс под наклон за горна част. Спомагателно упражнение на нашата тренировка е удава с два темпа. Упражнение Ако искате да гледате още видеоклипове на нашите тренировки, моля да харесате страницата ни във Facebook, абонирайте се за канала ни в YouTube и в профила ни в Box.